Снощи минах текст и музика народни, аранжимент Никола Ваклинов. Снощи минах покрай райска градина, там си видох, там си найдох, дор два гюла цъфнати. Не са били, до два гюла цъфнати, най-су биле, до две души влюбени. Ем се любят, ем се гърлят, ем се тихо сборуват. Кажи, мила, кажи, драга, що е най-мило на свето? Дали пари или руба, или истинска любов? Нито пари, нито руба са най-мили на свето. Любовта е най-мила. Мерак, мерак, меракоте, до гроба.